когато си в облаците, като въркаш, около тебе е на безкрайна синева. Водата също, както нали, въздуха, тя също понеже е синя. Пътищата, по които минавах, в далечината виждаш само една синя бездна, която ти отиваш и покоряваш. И това им бяха целите, да продължава напред в синото, да продължава напред в синото и аз го гонях постоянно. Това е най-приятното изживяване, когато летиш. Най-силният адреналин на един човек, кръвта, която ти закипява, в този момент ти изпитваш наистина удоволствие. Невероятно е. След като се потопил една във водата, осъзнаваш колко си малък във всички тия молекули H2O и ти си между всички тия водни същества в една хармония. Въртението на педалите е по тия всички улици и всички пътища. Това е нещо, което също доставя невероятно изживяване и удоволствие. Всички тия три неща са най-силният адреналин, който ме е изрежал до сега. По суша, въздух и вода, живот на три колела. Всички мои близки приятели ме знаят като точно рикшата. За мен рикшата е едно призвание, защото тя оформи голяма част от моя живот и ми начерта много пътеки и пътища. 2003-та аз реализирах и на моя мечта да направя едно европейско пътешествие, минавайки през 14 държави. Сърбия, Унгария, Австрия, Словакия, Чехия, Германия, Холандия, Белгия, Франция, Испания, Италия, Ватикана, Гърция и България. Всички тези държави ги минах за около 4 месеца, нали, без 2 дена, като срещах хиляди хора, българи, които бяха пръснати във всички точки на Европа. Най-важното нещо, което беше верен спътник във всички най-тежки бариери, бях подготвен с българска народна музика. Аз съм фен на българския фолклор. Русенския оркестър Хоро, благодарение на който доста от бариерите ги вземах с усмивка. Също така имам една любима песен за Бляло ме агънце на Борис Мочалов. И в най-тежките бариери, които имах да изкатервам, когато просто вече духа ми беше слаб, пусках си тия песни и ме зареждаха с енергия и ми даваха мотивацията да изкачам дори най-огромните наклони, които бяха по моя път. През цялата линия рикшата беше моя дом. Повечето пъти съм спах на много невероятни места. В големите градове, например, спирах на оживени места, около паркове, на такива публични места. Опъвах се седалката на заре. Пусках се найлоните и беше ми като подвижна къща и хората минаха покрай мен, чак ми се чудеха какъв такъв странен пътешественик бях. Бях получил подкрепата на всяко българско посолство по моя път. Имах възможност, нали, да пребивавам колкото дни аз искам, да почина, да събера сили и да се освежа и да продължа пак. Имах какви ли не весели случки, добри и лоши, то е неминуемо при условие, че отиваш в непознати земи. Минах 7800 км някъде. На 10 ноември се прибрах в България. Аз бях там на 12 юли. Преди да тръгна за голямото си пътешествие, проверих дали до този момент е направен такъв подобен рекорд. Нямаше. Писах до Гинес и ми отговориха, че много трудно биха могли да го следват и да го направят, да го регистрират като рекорд, защото трябваше да има много междинни точки и съдя, който да ме следи. И аз казах, дори да не стане световен рекорд, дори да не бъде описан, аз тръгвам за себе си и за свое удоволствие. Буквално казано, след като направих цялото пътуване, осъзнах, че това е наистина един от най-силните емоционални моменти в моя живот, защото наистина беше едно невероятно преживяване. Първия модел рикша, който бях изработил, използвах тогава преница от мотор Балкан. Използвах от автоматите от предните седалки на Шкода 120. И до ден днешен използвам същите автомати, за да стане седалката да се промени наклона и да могат хората да им бъде удобно.
Другия елемент, нали, който е интересен, използвам на всичките си рикши до ден днешен, огледалата от Москвич 12. Грубо около седмица отива време да се сгуби на рикши от нула. На мене, с моя колектив от хора, няколко човека, които ми помагат. Защото има много видове различни манипулации, заваряване, строговане, фрезоване, тапециране, дърводелска част има в изработването на седалката. Аз ги правя, нали, за да стане хубава музикална ребата, използвам шпиерплат, който да достава, да направи добра акустика. След което имам електрическа част, окабеляване и бойдисване има също, аз го правя вече прахо. Аз лично имам изработени около 20 на рикши до този момент някъде, грубо. Около мен има обаче голяма група от хора, които се запалиха също в тази дейност и всеки от тях, моите сподвижници, изработиха също немалко рикши. Руски учени бяха направили проучване, че ъгъла 110 градуса, който се получава между краката и гръбначен стълб, е много удобен за експлоатация, нали, за по-дълги преходи и мускулите не се натоварят толкова много. Следвайки тая концепция, аз направих по този начин задвижването на самата рикша. Няма като моя никъде в света. Освен в Австралия са появиха и подобни конструкции. Аз като долу тук преди 10 години, тук не беше разработена тази дейност и беше новост. Имаше около 10 на французина там да карат рикша. Единствено аз все още продължавам да карам рикша, пък те залязваха и не упражняха тази дейност. Постепенно привляках мои приятели, един, втори, трети, пети, десети и вече сме към около 200. Ама аз разхождам тук групичката, обикалям тук, има много павета, много дупки. И има рибки тук за да подскачат, ама трябва да мерим нещо. Дъшават не, дъшават. Бизнес ще го бъде, бе. Там си нещо гледам. Всичко е наред, машината. Добре, Славчо. Айде, бъде, Толчо. Почката, бе. Съм ти я взел. Ей, не стигна. Не да го разглабеш, бе. Добре, аз ще дойда към гаража по-късно обаче. Пак. Ти какво става? Въртиш ги в река? Айди. Къде си, колега? Добре, след около 30 минути идвам. Сезам, отвори се! Сега проблем, че ги оправим един по един. Той двигател един не трябва да се ремонтира. Така. Това, което в него ми харесва, е, че той е изцяло отдаден на тази кауза. Той не го прави за пари, не го прави за... Просто това си му е каузата на живота. Не признава някакви ограничения, винаги гледа нещата максимално просто да ги направи, без условности. Веднъж се бяхме събрали на морето, дойде един там наш приятел и донесе някакви кафета. И някой от нас каза, бе, да, ама няма сега нещо, мезе няма към тия кафета. И Тошко скочи в морето и след няколко минути се появи с две риби в ръката. И каза, ето ти мезе. Тодор го няма в никоя схема. Той е уникален. Много добър. Може да помогне на всеки, даже на непознат. И да не може, смисъл ще намери друг човек, който да помогне. Благодаря на него, почти всички българи, които са в Париж, са заради него, защото той е направил пътеката, той е бил първи там. Той е организирал нещата, как да станат и с фирми, и всичко, и да могат да работят легално. И е ни дал хляба в ръцете. И как да се препитават и да си изхранват семействата. Когато човек е работлив, ако е на подходящо място, има енергия и сила, може да изкара 100, 200, 300 евро.
имало случаи, нали, немалко от нас сме изкарвали 1000 евро обороти. Това са в определени празнични дни обаче. Моят рекорд е около 400 евро за един ден, което е пак добра сума. За тия 400 евро аз трябва да платя 23% данък. На 3 месече подавам декларации, в които декларирам колко съм изкарал и колко ми е прихода и основно на това, което ми е печалбата, плащам данък. Колега! Но, да не монтабле! Да не велю! Аз на масочката си хапвам. Много по-скоро. Нека там ще. Сега ще я взема малко лючишки обаче. И със силния. Угаря музика. Ага, си кули. Ето? Моя беше по Брюсела, по-малинча, не? А, окей. Сама ще левелю? Там ще кипа. Сон проблем. Че паче, домноле? Бине, бине, бине. Окей. Чич перо е он тайер аутсайд from the first wheel. Да, чич перо. From Bulgaria, е. Yeah. Из Bulgarian tires. From the this wheel. OK. Des cendres est monté. Les Champs-Élysées. Ça suit, ça suit. Ce face. Bine, bine faci, domnule. Hey. Bine, bine. Todor, it's a good man. It's a good driver. He helped me a lot since I came in Paris and he showed me a lot of things and helped me many times to he give me some pieces for the bike. He it's a very good man. Нет, я не забыл. Мы то, что разговаривали. Я знал, что буду должен летом. Забрал с собой. Да, забрал летом своим другом. И через пару дней будет сюда. Это машина. Ну, договорились. Забили стрелки. Все будет в порядке. Тодор, ça fait 4 ans, je connais. Je travaille dans la Paris tranquille, avec tout le monde gentil. Je connais. Тодор е to help to everybody. Parts, he buy for you, he give you for you. Да, здравей. Ами, да, 26 сола имам, другите 19 сола, то е знак за приемните капли. Защото доса, имам три гуми наистина от един модел. Две вериги, да. Значи, добре, ами, тук до 2-3 дена ще ги получиш нещата. Because he care about tourists and he care about good service, his music and good price and everything's good. Very funny, very crazy and funny. Мога да се кажа, че почти всеки ден е доста весело. Рядко пъти ми е скучно, защото винаги около мен има ширения. Тук виждам, нали, хиляди личности, нали, от всички краища на света. Не бях виждал такава коса. Честно. Нашата работа е такава, която, нали, не е само транспорт, ами е един вид изживяване, забавление. И като им пусна хубава музика, приятна, нали, която, нали, те харесват, или пък българска, или пък други националности, хората се виждат, нали, как се усмихват, потропват, танцуват. Работата ми е така, че аз винаги се старая да създам настроение около себе си, за да може всички са доволни, всички са щастливи. И за мен не е основно, нали, да се скарат някакви пари, ами примерно да се направи един весел, приятен
Ето сега, една хубавица. Окей, мадам, бонжуре. Приятно ми е да закача с такива симпатични мадами. Част от ежедневието за мен. Guten Morgen, meine Freunde. Германия ли ще бъдем? Да, Фридишхофен. Значи тая година няма пропускаме, нали? Утре сутринта тръгвам в посоката. Добре, айде, увидезен, meine Freunde. Това е най-престижното изложение в Европа и може би в целия свят. Като основно тук хората не идват да купуват велосипеди. Това е изложение за бизнеса, на което се срещат дилъри с производители. Всеки един производител се опитва да изкара най-новото и най-доброто, на което е способен. Така че е повече за престиж и заради разнообразието, което виждате от велосипеди, всъщност е много трудно човек да изпъкне. Има 1300 изложители на това изложение. And this is the only one in the world, wooden e-bike with integrated battery. And we make the frame in Bulgaria. The design and the frame is made in Bulgaria. Вие началниците? О, Тоше! Здрасте, драго ми! Вадгалин! Добре дошъл! Willkommen! Willkommen! Herzlich willkommen! Аз винаги съм се възхищавал на всичко, което става тука. Виж какво сме подготвили тази година. Харесва ли ти? Кирчо. И саунд дизайна. Само няма педали. Да не закачваш. Точно на това изложение преди две години се запознахме с него. Съвсем случайно си чухме речта. Той естествено беше неговата си рикша. Миналата година пак бяхме се видели тук. Ние съответно имаме някакви трудности с транспорта, щупени се буса, но благодарение на неговите връзки, контакти и познанства с всякакви хора, успя да ни помогне и в рамките на буквално на часове ни реши проблемите. Така че ние сме много благодарни за това. Хубава рикша, но няма звънец. Никакъв. Няма звънци. In the Europe, don't have too many company who build the riches. And I'm so happy that I meet that I see new kind of the job, new kind of the work. This look very good, very practical. I work 19 years. 19 years in, 19 years in the, this kind of the business. And to which country? I started in Bulgaria. Yeah. And now I create my company in France, in Paris. Okay. I work there. In Paris, but also I came in Oktoberfest in Munich. I was in Berlin 3 years ago for festivals again. In Holland, I was in Amsterdam to work, and I change my location sometimes when I have time. Maybe I test this. Beep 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 beep. Danke schön, danke schön. На стоп искате? Карам, карам, карам. Искате само да си? Много интересна конструкция, много практична. Аз се изкушавам от този вид на задвижване, защото е много удобно, комфортно е за седящия по този начин шофьор. Как е, Кирчо? Ходи ли ми? Мога ли хода на работа с него?
Кофеварка? Кубинская кофеварка, каташта. Чакай, сам да го видя. Халло! Рикша! Гремема! Ластия! Я! Алес гуд! Браво! Аген хия! Я! Я! Браво! Си! The world is little one! I'm see you after, again here! This is the best place to meeting. We are one big family. Hello. Salut. How are you? Good, good. Oui, oui. Bon salon. Okay. Yes, yes, very good. Very nice. Very nice. Many things, many innovations. We meet together in the Eure of Le Marais in Paris. It's one very famous and historical Eure of Paris. I see him, I think, with a rickshaw. I was very surprised, and I stop, and we start like that. He have a very good heart, very good heart. He's very nice, very original, but sometimes this is very, very hard, very hard, and have some problem of organization. Okay. I know him for 10 years, but and every time I have a problem, but he have a big potential. He's very clever, and he have to concentrate in one thing. To build some nice and original bikes. We are more like friends, like a business partner. We don't do many business with money. He give me one service, I give him one service. It's a little bit like that. Аз съм очарован, нали, от всички произведени неща тук в на този панаир. Екологията всяка се бори за нея, за електрическите задвижвания. И аз мисля, нали, да се възползвам от момента, че имам все пак някакъв набран опит и да направя още нови модели, може би няколко по-малко по-различни модели конструкции и да наблегна в производството. Моите планове са България. Искам Варна, защото моето семейство живее там. Нови места е хубаво да се откриват, но аз мисля да се върна малко с България. Ех, той море, море, какви спомени, какви хубави моменти имаш тук, като бяха най-хубавите моменти от моят живот. Тези вълнички и този пясък. Най-близките ми хора и хората, които най-много обичам, са ми във Варна. Е, това е. Шах и ма, батко. Тати, добре те е научил. Така е, наистина. Ама и ти? И ти си научил доста добро. Ще поискам реванш. На реванша пак ще бъдеш бит. Добре, брат ми. Днес ще си по-голям. Трябва да тренираш. Ще тренирам. О, Тоше, какво правиш? На едната връзка от студентските години, а? Аз съм такъв. Може. Има ли място? Има ли място? Да, ще да вземем, няма проблем. На този пост. На този, на този. Ти си скъде има? 100 метра, знаеш. 100 метра, 100 секунди. 100 секунди. Аз съм по-бърз. Провери. Друго? Столици опори. Столици опори? Ай, 20 като тебе. Като начало? Да. 20. Първоначална загравка. Виждам, че си загрял. Може да се върнем към старото време, най-да приплувам и Дунава пак. Е, хубаво. Като 2006 година. 2006, ама то беше и тогава зимата. 19 февруари. 2004 беше първото, когато приплувахме от Видин до Русе, а 2006 беше зимата февруари месец. Да, февруари месец. Искаме да отбележим годишнята на Васил Левски с този плувен маратон, който ще направим в студената вода. Това е едно силно изживяване, което всички ние сме готови да опитаме да направим, за да популяризираме неговия силен дух, да покажем, че ние българи сме такива силни, с силна воля, с силни желания и можем да постигаме целите си. За мен река Дунав е най-хубавата река, която съществува на този свят. Тя ми е най-любимата и най-милата. Аз съм роден в Русе, но съм израсъл в моето село, което е на брега на самия Дунав, село Попина. Аз малко след като завърши корабния техникум, пътувах няколко години по река Дунав. Бях първо корабен моторист, после изкарах капитанско право, мога да управлявам кораби по Дунавите и по другите водни пътища на Европа. Затова обичам тая река, защото тя оформила моя характер.
при всяко едно скачане ти пречистваш себе си. Този ритуал кара да чувстваш, че доброто винаги наделява. Аз вярвам в човешкото добро. За мен доброто е най-големият подарък, който можеш да направиш за някой, да помогнеш на някой човек, на някой животинче, да му дадеш възможност да се чувства жив, да му помогнеш в труден момент. Аз обичам да гледам усмивките на хората и по своя си начин да им доставям удоволствие. Да бъда добър с тях, аз се радвам, когато хората са щастливи. За мен това е важното. Не аз да бъда щастливия само, искам и хората около мен да бъдат щастливи. Човешката душа е нашата същност. И ако човек бъде добър в този си живот, в следващия живот може би ще бъде още по-добър. Живота не умира, той продължава, само че се проражда в нещо друго. В някаква друга форма и в някакво друго място, може би, някакво друго измерение. И ако са в природа, в някакво животно, риба, птица искам да бъда. Времето ще покаже, има една руска поговорка, поживем, увидим.